Нова с Деница Суруджийска. Как студент без никакъв опит от сервитьор успява да израсне до директор на верига хотели. Историята е от София и ще ви покажем главния герой в нея след малко. За него пътят към успеха е отнел 20 години. Проверката ни обаче показва, че днес за подобно кариерно развитие са нужни 4-5 години, а заплатата на готвач или сервитьор в София вече може да достигне 6-7 хиляди лева. Какво обаче спира българите да търсят работа в сферата на туризма, въпреки хилядите свободни позиции? Докато в същото време все повече работодатели търсят работна ръка от чужбина. Непал, Украина, Киргизстан, Индия, Шри-Ланка. Ако влезете в български хотел или ресторант, вероятността да ви обслужи чужденец от тези страни е все по-голяма. Какво всъщност се случва с пазара на труда в този сектор и как се променят видът и цените на туристическите услуги? В търсене на отговорите отиваме на места, които няма как да видим, когато сме в ролята на туристи. Заплата между 4500 и 6000 лева. Пълни осигуровки, допълнителни обучения, 2-3 почивни дни в седмицата, платен отпуск. Кой би отказал такава оферта за работа в България? Оказва се, че желаещите всъщност далеч не са много, а обявата е реална и е за сервитьор в София. Честно казано, аз се чувствам малко ощетен. Може би трябваше да се рода с 15-20 години по-късно. В момента има опашка от работодатели, които чакат пред вратата на всеки един кандидат, за да го наемат при тях. За Живко Иванов нещата стоят съвсем различно, когато започва да търси първата си работа. Тогава той е студент по туризъм в Софийския университет и му се налага 6 пъти да прекоси България от единия до другия край с влак, за да получи мечтаната работа като пиколо или рецепционист в голям столичен хотел. Годината е 2003. Ние се намираме тук близо до място, където аз стартирах кариерния си път. Тук зад нас имаше едно място, където беше служебния вход на хотела, който, влизайки, аз си подадах едно заявление. Заминах на море на Северно Черноморие и се оказа, че на края на първия ден ми се обадиха от HR екипа на хотела и ме поканиха на интервю. Казах, добре, кога е интервюто? Утре. Добре, вечерта се хванах с нощния влак от Варна. Аз от 10-те дена, която беше почивката, на практика 3 пъти по 16 часа пътувах, за да започна работа, която беше тотално различна от това, което бях кандидатствал. Не става пиколо или рецепционист, а сервитьор, защото тогава в хотела има такава свободна позиция. А години по-късно разбира от шефа си, защо той е избрал именно Живко, а не опитните му конкуренти. Той ми каза, виж, моето момче, ние създаваме кадри, ние не купуваме кадри, защото когато ти купиш един човек, той идва из добрия му и лошия му опит. Когато ти го създадеш, ти създаваш човек, който да остане напред във времето. Днес обаче за Живко Иванов се оказва предизвикателство да привлича кадри, които да искат да се развиват в туризма. Самият той вече е директор по управление на активите на една от най-големите хотелски вериги у нас. Ръководи и хотела, в който преди 20 години започва работа като сервитьор. Нямал съм връзки, никога някой не ми е помогнал да ме назначи, да... Мисъл, винаги сме намирали от пазара и ако в момента си млад човек и стартираш в този бизнес, можеш кариерното ти развитие, което на мен ми отнело 20 години, можеш да го направиш за 5-6-7 години. За съжаление, ние вече сме като работодатели в ролята на аниматори на младите хора, защото те много бързо губят фокус. Те искат на всеки 3 месеца да им случи нещо интересно. Те мислят, че живота е Инстаграм. Тези млади хора по дефолт търсят реализация в дигитални, дистанционни професии, бизнеси. Това не е някакъв уникален български феномен. Всъщност, особено след пандемията, в цяла Западна Европа, в целия западен свят, ако мога така да кажа, кадрите в туризма рязко намалях. Като председател на Асоциацията на професионалистите в менеджмента на хотели, Георги Дучев постоянно изследва новите тенденции в туризма. Ръстът на заплатите и на осигуровките, въобще разходите за труд, значително изпреварва ръста на цените. Над 60% от хотелиерите казват, че няма да повишават до края на годината цените на нощувките. Според Георги Дучев обаче, недостигът на кадри и пряко и косвено вече се отразява върху туристите. Понеже ние следим глобално качеството в туристическия бизнес, не само у нас, какво се случва и в Европа, има известно спадане на качеството, което няма как да не се случи при положение, че хора няма. Разбира се, менеджмента и то така кадърния опитен менеджмент на хотелите се опитва да реши този проблем. А
В търсенето на причините за недостига на работна ръка, мениджърите вече се връщат и години назад, до така нареченото стихийно хотелиерство и ресторантьорство. Когато започна туристическия бум, хотелския бум преди 20-20 няколко години, предполагам, тогава в този бизнес влезнаха всякакви хора от всякакви други бизнеси. Нещата бяха ден до пладне. Съответно, такова беше отношението към техните работници. Ситуацията е вече такава, че когато една-две години не платиш на хората или им забавиш заплатите, мълвата се носи бързо, на третата година просто никой няма да иска да работи при теб и ти излизаш от бизнеса. Както те не могат да си позволят хотелиерите да се държат лошо към работниците и към служителите, по същия начин трябва да гонят добра онлайн репутация по отношение на потребителите на услугата. Много неща се промениха. Значи туризма от преди 20 години стъпваше на основите на един друг тип икономика. За последните 20 години в България се създаде изцяло нов продукт. Сега мога да кажа, че в България има изключително добри професионалисти. Даже в момента съм в ситуация, в която от петима чужденци, нали, аз виждам, че имаме по-добри кандидати на местна почва. По официални данни, в сферата на туризма у нас са заети около 100 000 души на трудов договор. Търсенето обаче продължава да надвишава предлагането, отчитат и от агенцията по заетостта. Българският пазар на труда функционира на ръба на капацитета си, т.е. знаем, че безработицата е много ниска, няма свежа работна ръка. Като българите, които търсят подобни позиции, все още са по-малко от самите работни места. 21-годишният Байтик от Киргизстан чака с месеци и изминава хиляди километри, само за да дойде да работи в София. Работи съм така на бармена вече една година. Как реши да дойдеш в България? Мисля, че тук е хубаво, че можеш, ако ще получаваш гражданство, ще можеш отива в другите страни. Сам ли дойде или с приятели? Сам. А семейството ти е там. Как се чувстваш тук? Екстра. Ама работа къща такава, харесва ме. Тук е много хубаво. 3 месеца на английски и после на българска, да. И вече? Вече мога да изгори на български. Спрямо дефицита на работна ръка в България, ние нямаме друг избор, освен да внасяме от трети страни. Но хубавото е, че те се адаптират добре, предимно Киргизстан, Узбекистан, но сега новите тенденции са вече Непал, Бангладеш, Шри-Ланка. Това, което се случва всъщност по Европа, като отдавнашен процес. Освен Байтек от Киргизстан, в веригата ресторанти работят още няколко стотин чуждестранни работници, разказва Глика Адамова. Тя отговаря за човешките ресурси на компанията. Преди години всичко беше ръчно крачено, но с годините вече изградихме собствен софтуер за система на управление на човешките ресурси от подбора до въведението, до обучението, до проверката на това какво си научил. Нашите клиенти оценяват работата на ресторанта и оценяват работата на екипа директно, след което тези оценки влизат към заплащането на всички служители. Въпреки желанието на чуждестранните работници, обаче, идването им у нас понякога се оказва проблем, отчитат работодатели, особено при сезонните хотели и ресторанти. Първите ми служители от трети страни пристигнаха. Имаме петима непалци, които пристигнаха, но тук трябва да отбележа, че на тях им остава точно един месец от разрешителното за работа. На мене ми отнема между 6 и 7 месеца уреждането на престоя на служители от трети страни. Други държави, визирайки съседните, примерно Румъния, визирайки, например, Полша, процесът е изключително бърз. Бяхме подбрали служители от Узбекистан. Почти всички от тях се отказаха заради забавянето на процедурата. През 21-а година за 4 от процедурите беше въведена така системата на едно гише, т.е. документите да се подават в една институция. Направихме доста промени, доста облекчения. Верно е, че продължава да стоят проблеми, най-вече свързани с електронизиране на тези процедури и с стиковане между различните институции. Затова и вече се разработва електронна система, през която работодателите и чужденците да кандидатстват онлайн за разрешения за пребиваване и работа у нас.
Съответно ще имат работодателят и обратна връзка на какъв етап е процедурата, има ли проблем по документите, нали, за да могат бързо да ги отстраняват. А докато се търсят начини как чуждите работници да влизат по-бързо на българския пазар, сметките показват, че броят им все пак продължава да расте. Ако през миналата година в България са пристигнали 25 000 чужденци от трети страни с цел работа, то само от началото на годината вече са дошли нови 21 000. Повече от половината вече работят в туристическия сектор. Отделно са украинските граждани у нас, малко над 6 000 души от Украина работят в сферата на туризма през последната година. Сред тях е и Аня Манюченко. Работя първа неделя, живу 2 года. Работя за първа седмица в ресторанта, живея в България от 2 години. Много ми харесва. Човек трябва да харесва работата си, да се наслаждава. А защо не съм започнала да работя по-рано? Не знаех на къде да се ориентирам. Бях и още малка, а и се боях. Това беше чужда страна, нови хора. Заплатата ми харесва, устройваме и ще продължавам да работя сезонно. Сезонните работници обаче не са достатъчни, за да отговорят на постоянния глад за кадри. Затова и все повече менеджери обръщат поглед към училищата. Отиваме в Плевен. От професионалната гимназия по туризъм в града всяка година излизат поне 100 квалифицирани кадри, готови за различни професии. От хотелиер и специалист по извършване на термални процедури до дизайнер и екскурзовод. 12-класничката Стефани Дикова вече е открила своето призвание точно като екскурзовод. Моята практика я провеждам в Панорама Плевенска епопея 1877 година. Като в моя случай мога да се похваля с това, че вече и съм и постоянен работник на музея. Бъдещето на професията е в това, че се постоянно се комуникира с изключително много хора, което дава и възможност. Аз съм имала случаи, в които работя като екскурзовод и жена от групата идва, дава визитката си и казва, ако решиш да сменяш професията, ела при мен, търси си хора. Ние приемаме по 4 паралелки всяка година. Близо 90, да не кажа 92-3% продължават своето обучение във висши учебни заведения. Колко от тях се реализират в сферата на туризма? Може би половината от тях. Бизнеса трябва да направи привлекателни тези професии за учениците. Задача, върху която някои менеджери работят от години. Ориентираме ги в социалните мрежи, опитваме се да говорим на техния език, за да могат да разберат какво е да си сервитьор, какво е да си готвач. Това са професии, които дават много важни качества, като комуникативност, като работа в екип, като дисциплина, като възможност да си комбинативен и решителен на една такава възраст и да бъдеш самостоятелен. Много ученици, специално в нашата компания, са с по 10% всяка година увеличението. В цяла Европа професионалното обучение е това и в цяла Европа от ранна възраст, говорим 16, 17, 18, започват някаква работа, летата. Извън работата през ваканциите обаче, какво се случва с така нареченото дуално обучение, въведено в България през 2015 година? Това е обучение в професионалните гимназии, което включва и платена практика по специалността в фирма. Образование, дуално обучение, факт е, че у нас това все още не работи достатъчно добре, за разлика от други развити туристически държави, като една Швейцария, където това е така национална политика от много години. Това, което се търси като решение в момента са стажове по часова заетост на ученици, на студенти. По данни на Образователното министерство, 4,7% или 250 от всички близо 5300 ученици в туристическите специалности се обучават в дуална форма на обучение. В системата участват общо 90 работодатели. Всеки ученик в дуалното обучение трябва да бъде подпомаган от наставник във фирмата. Разширихме изискването за професионална квалификация, което вече може да е в професионалното направление, а не по професията, по която обучава наставникът, както и намалихме изискванията за професионален опит от 3 на 2 години. За да подпомогнем бизнеса да насочи повече ресурси към мотивиране и обучение на учениците, през декември 2023 година се въведе изменение на закона, с което държавата пое всички осигуровки за учениците в дуалната форма. Това е сериозен финансов ресурс, който се надяваме, че бизнесът ще насочи именно към възнагражденията на учениците, за да стимулира оставането им както в дуална форма, така и евентуално на същото работно място.
Междувременно в Швейцария, Австрия и Германия, например, фирмите, които участват като партньори в дуалното обучение на децата, възвръщат разходите си в рамките на самото обучение, т.е. 3-4 години. За Швейцария данните показват над 500 милиона франка чиста печалба за националната икономика от 4-годишното дуално обучение, т.е. от участието на учениците в работния процес. В най-авторитетния хотелски университет в света в Швейцария, когато вие влезете вътре, всъщност първата половин година вие не учите, вие изпращат ви и вие работите в хотел. Това е така доста добър пример за връзка между бизнес и образование, за която у нас има доста сериозно да поработим и от двете страни. А докато бизнесът и училищата в туризма търсят решения и пресечни точки, всеки месец само в бюрата по труда и страната се обявяват 2000 нови работни места за сектора. Заплатите по някои от офертите надвишават няколко пъти средните за страната. Но търсенето на кандидати, които да могат и да искат да работят в сферата, продължава.